Здравейте и добре дошли! Днес ще ви представя един революционен нов метод за визуализиране на мултидимензионална база данни. За целта ни е необходимо мултитъч устройство като Microsoft Surface, например. Нека да започнем. Това, което виждате, е началната повърхност на софтуера. Всеки един от четирите ъгли активира така нареченият Command Layer. Да натиснем в долния ляв ъгъл. Програмата очаква от потребителя да изрисува с пръст някои от жестовете, която тя разпознава. Например, кръг извиква менюто за помощ. Тук ще намерим подробно описание на всички възможни жестове и опътване как да работим с тях. Придвижването става с бутоните напред-назад, които просто потупваме с пръст. Това меню може да извикаме по всяко време, докато ползваме програмата. Нека сега да видим как работи софтуерът на практика. Затваряме с бутона Close. Връщаме се обратно към познатото ни празно пространство. Рисувайки правоъгълник, предизвикваме появата на нова диаграма в желаният размер. Сините точки в краищата позволяват да преместим или да скалираме диаграмата. Можем да работим с няколко диаграми едновременно. Нека да направим още една. Да разместим, скалираме. Тя обаче няма да ни трябва, така че нека просто я затворим. Затварянето става чрез менюто долу вляво, натискайки върху него, се появяват няколко точки, които може да изберем. Задържайки пръста и придърпвайки надясно, например, затваря диаграмата. Нека оголемим за по-добра видимост. Диаграмата все още е празна. За да я напълним с данни, полагаме длан върху повърхността и изчакваме появата на така нареченото HealthPipe меню. То е създадено специално, за да визуализира измеренията и мерките на даден OLAP куб. В случая използваме примерната база данни AdventureWorks на Microsoft. Йерархичната структура на данните е реализирана чрез рингове. Първият слой ни дава избор между измерения и мерки. Да изберем измерения. Появяват се всички поднива, които можем лесно да завъртаме наляво и надясно с пръст или натискайки върху бутончетата отстрани. Да изберем един елемент от йерархичното меню и да го привлачим към една от дроп зоните. Върху хоризонталата автоматично се появява описанието на избраното ниво от измерения. В случая държави. Най-вдясно, например, виждаме САЩ. Тъй като диаграмата, която в началото избрахме, е точкова диаграма, ни е нужна поне още една величина, която да представим на вертикалната ос. Да изберем елемент от менюто измерение и да го привлачим към вертикалната ос. Току-що създадохме нашата първа диаграма с програмата. Обикновено визуализирането само на две величини не е достатъчно. Да изберем още една величина, например мярка, и да я положим върху дроп зоната големина на точките. Всяка една от точките придоби допълнително значение, което се характеризира чрез големината й. За по-ясна представа какво означава големината на точките, избираме от менюто долу вляво легенда. Легендата се появява в десния ъгъл и показва срещу всяка големина цифровото измерение на величината. Чрез придърпване с два или повече пръста върху самата диаграма скалираме, оголемяваме или намаляваме разстоянието между точките. Нека да запишем актуалният изглед чрез менюто долу вляво. Save. Нека изберем още едно допълнително измерение от менюто. Селектираме само елементи, които светят в зелено. Невъзможните за избиране са представени в сиво и придърпваме върху цветовата зона. Значението на различните цветове можем да проверим в легендата. Можем да запишем и този конкретен изглед, за да го използваме по-късно. Върху хоризонталната ос е представено измерението страни. За да навлезем в следващото ниво, по-надълбоко в йерархията, на куба просто натискаме върху един от избраните елементи. Нека да натиснем върху Съединените щати. Така нареченият локален дрилдаун изобразява само нивата на даден елемент, в случая отделните щати на самата държава. Ако искаме обаче да разгледаме всички градове на всички възможни щати в държавата, е нужно да поставим пръстите и да ги разделим един от друг. За да се върнем нагоре по йерархията, правим същия жест, но в обратна посока.
Веднъж, два пъти. За да проследим развитието на измеренията през времето, ни е нужно още едно измерение. И това е времевото измерение. Селектираме измерение, time date и го привлачваме към анимационната дроп зона. В долната част на диаграмата се появява така нареченият плеер. Потупване върху бутона Play стартира анимацията. Можем да селектираме с пръст мястото, което ни изглежда интересно. All-up операциите като Drill Down и Roll-up са позволени и върху самия плеер. За да възстановим предишен изглед, който сме запазили, натискаме менюто долу вляво върху бутончето Load. Ето и двата изгледа, които по-рано запазихме. Първият, селектираме и вторият. Благодаря ви за интереса към програмата.